Обладаното мече Каран. 1981 година. Майка купила на детето си за 8-я му рожден ден въпросната кукла. Тя много й се зарадвала. Благодарила на майка си и я кръстила Каран. Те отпразнували специалния ден на детето. Празнували, играли, веселили се. И накрая се прибрали. Всичко било нормално, докато не започнали да се отварят прозорци. Лампите премигвали. И също странни бележки се появявали. Всичко било толкова странно. Семейството много се оплашило. Те извикали поп и той открил странна енергия, която идвала от куклата. Те не спирали да изхвърлят куклата ден след ден, месец след месец, година след година. Но тя все се появявала и появявала и появявала. Стряскала ги, но накрая се ядоска. Няколко пъти вкарвала майката и дъщерята в болница от намушкване и удари. Не изтърпели това, продали къщата на търг и повече никога не се появили. 2023 година. Две сестри Мелиса и Анджела купили къщата и няма да издавам повече приятно гледане. Анджи, много е хубава къщата. Искаш ли повече да не се месим от квартира на квартира, а да останем тук? Да, много яка идея. О, виж каква мечка. Но ти още ли си играеш с кукли? Не си играя. Нищо да я се държа. Ами добре, прави каквото искаш. Свободна, искаш ли да ходим да хапнем нещо? Еми добре, да си прибера куклата. Къде ми е куклата? Няма смисъл, не знам къде е. Ох, хайде, тя е кукла, няма как да изчезне. Добре, ама кака е? Само да се. Сигурно докато си слагала багажа си метнала и не е вътре. Но аз още не съм си прибрала багажа в гардероба. О, добре, хайде просто да ходим да ядем, защото вече умирам от глад. Анджи, куклата има някаква бележка. Играта започва. Какво беше това? Някой да ми прави номер? Не знам. Не е възможно. Няма никой тук. Да. Няма да повярваш какво открих. Какво? Открих репортаж от 1981,
който пише, че тази кукла се казва Карен и е обладавана. Също пише, че в тази къща са се случвали странни неща. Заради нея някакво семейство е влизало няколко пъти в болница. Ами тогава нека да изхвърлим. Не може, защото те са се опитвали да я изхвърлят няколко пъти, но тя пак се появява на сутринта. Мисля, че някой си прави някакъв пранк. Може, но нещата, които се случват с тази кукла, искаш да ми кажеш, че някой мести куклата ли? Ами явно да, аз не мога да повярвам в духовете. Вече става късно. Да оставим това за утре. Добре. Добро утро, Анджи. Анджи? Анджи? Тя къде е? Добро утро. Харесва ли ти новата ми кукла? Анджи, добре ли си? Случайно да ти е лошо? Не, майка, гледаш. Легнието. Какво? Казах ти да легнеш тук. Добре.